Пари никога няма да имаш ланкло, ако не разбереш следния факт. Как е възможно да изкарваш повече, а всъщност да стоиш по-беден? И не в случая не е държавата, не е работодателя виновен. Да, проблемът си има име. И това е личната инфлация. Да, точно така. Когато изкараш повече пари, ти започваш да харчиш повече. Преместваш с по-скъп квартал, купиш си по-скъпа кола, по-скъп нов телефон, да се погледа има нещо, по-скъпа почивка. И в същото време истината е, че просто разходите ти отново настигат приходите и живееш по един и същи начин. Истината е, че трябва да се обърнеш към себе си, да погледнеш и да видиш кои разходи можеш да се откажеш. Ако си съгласен с мен, ме последвай. Ако ли не, знаеш, напсуваме качествено в коментар под това видео.